Добре, закопчах се. Закопчах ли се на друга как, не знам. Опа. Мале. Да. Мале колко по-добре е. Разлозиха ми се това, очите. Едва виждам в момента. Мале. Мале колко по-добре е тук с клипсове. Мале. Спирачки. Пускаме. Спирачки пак тук. Още едно. Ево е това. Само чакайте. Добре, закопчавам ми педала. Мислех, че не ми е закопчан. Мале. Опша, виж тук е по-така. Линията. Мале колко по-добре е с клипсо. Мале. О, тук какво е стало? Ще сме долу. Ето тук винаги е малко по-пари. Гадно на вас го разчистили. Да, е тук бе, минахме гадната част. Те са много камъни, много тук. Опа, ето тук. Не, аз съм спускал на малката скорост, се чува, защото толкова бавно я спуснах. Добре. Идаме тук. Дигаме седалката. Екстра. Сега тук имаше една пътека много готина. Не, пътечка е такова мини. Пътечка. Ето. Ето. Ето тук. Пътека. Аз нямам без от тук, не знам бедите, не знам да минават тук. Ама аз си беше минал тук. Най-берите минаваха от тук. Това е много гадно. Или минаваха от тук. Да, точно тук си минаваха. Ай тук. Е хипер брутално. Мокро е. Много мраза да е мокро. Мале. Вираж тук има. Аха, ясно да. Не знам какво са прави. Ама тук е лома. В момента. Тук ще има толкова бутните дървета да ева. Само тук е. От тук минава. Много ясно. Аз си го мога. Хоп, ето се.